Запомнил съм го като всички българи, един изключителен, велик творец, един ярък, много ангажиран общественик. Много спомени мога да разкажа, но ще разкажа само този случай, когато се събрахме инициативния комитет за възстановяването на Банското крило на Зографския манастир. Тогава той беше водеща фигура в това отношение и си спомням как не с гняв, а по-скоро с тъга академик Дончев, бай Антон, каза как са могли онези стари българи от Банско да качат на волската си кола един голям камък и да го карат толкова време до Зографския манастир. Днес при толкова много хотели, при толкова много бизнес структури не се намери някой, който да задели малка сума за това. Тоест, дразнеше го това. Наистина се гневеше и тъжеше за това, че родолюбивото у нас като че ли затихва и той беше един истински български родолюбец, будител. Това е ключовата дума, която може би най-добре го характеризира. Антон Дончев е явление в българското изкуство, в българската литература. Неговата творба Време разделно се нарежда между най-значимите в златния фонд на българската литература. С Време разделно той достигна до сърцата на всички българи. И по този начин обезсмърти завинаги своето име. Моят поклон пред тази личност, за която винаги ще си спомняме с преклонение. Голям български интелектуалец и писател, на всички мислят, че ще ни липсва неговата вяра в доброто, в хубавото в човешката душа, неговите исторически епопеи, не само Време разделно, но и за цар Самуил и за Анас Парух, са опора на духовността и на корените на българите, на българската нация. Дай Боже всеки му да има такова наследство, каквото оставя Антон Дончев. Антон Дончев е безспорен факт на българския 20 век. И аз се радвам, че той успя да получи признание и да се превърне в авторитет, докато беше жив. Мисля, че от тази гледна точка загубата за българското общество е много голяма, защото нямаме чак толкова много авторитети. Имах щастието и привилегията да имам много близки отношения така в късната есен на неговия живот. Творчески отношения, разбира се. Мога да ви кажа едно нещо. Този човек имаше огромен мащаб. Да оставим на страна изключителния му талант, да оставим на страна изключителната му личност като въздействие и като присъствие, този човек имаше огромен мащаб. Разбира се, днешния ден е тъжен. Сами аз съм емоционален от това, но наистина си отива човек, който е национално богатство. В лицето на академик Антон Дончев в България заслужава едно голямо признание.